Вие сте с Европейци. Предаване за хората, които променят Европа. Всяка нова година започва с нови надежди и с нови обещания. Не винаги можем да ги осъществим сами. Имаме нужда от помощта и вярата на другите. На хората, готови да вървят заедно с нас. Усещането, че има кой да ти подаде ръка, се поддържа и в голямото семейство на Европа. Не случайно, над 1 милиард евро ще помогнат на млади хора да създадат проекти за доброволци, за идеи на промяна в мисленето и разрешаване на проблеми. Наричат го Европейски корпус за солидарност. Или казано по-просто, начин да се помагат там, където трябва. Днешната ни история е за стъкларски завод, където постоянно се променят, но даряват, за да се запази ценното, което имат. А как изведнъж се здобиват из подводница, ще разберете сега. Казват, че стъклото и огледалото били като бедния и богатия човек. Различавали се единствено по среброто. Обикновеното стъкло било прозрачно и хората виждали през него света. Като добавили сребро обаче, се превръщало в огледало, което отразявало само лика им. Днешният ни герой знае как да види в стъклото бъдеще. Аз си попаднах на моето място, където си слушам сърцето. Данко Калчев, собственик на малка семейна фирма, наследила традицията на белославското стъкло. Началото й поставят двама братя, които в края на 19 век откриват местните хълмове с кварцов пясък, наречени гебета, и създават първата стъкларска фабрика в Белослав. Произвеждали всичко – от мускали за розово масло, през домашна посуда, до ръчно изработени уникати. Още в самото начало е започнато именно с ръчното производство, с майстори, които са дошли от Турция, от Австрия, от Чехия. Век по-късно фабриката е световно известна. След промените губи пазари и постепенно закрива цеховете си. Данко Калчев спасява последния, като залага цялото си имущество и купува на кредит цеха, в който 40 години е работила майка му. За мен беше въпрос на чест да съхранят това, което са градили редица поколения преди мене. Началото е трудно, апаратурата стара, а авариите чести. Разполага с колектив от 15 души, но се справя и дори възстановява ръчното производство. Помагат му европейските програми. От 2009 до 2018 година процесът беше много труден. Изискваше много голямо търпение и воля да се реализират такива проекти. След 2018 година нещата се случваха много по-лесно. За 15 години реализира 5 проекта. Европа дава необходимата глътка въздух на завода, като осигурява финансиране за модерно оборудване. В резултат се появяват няколко иновативни продукта. Заедно с норвежка фирма създават течност за обработка на дърво и текстил срещу пожари, използвана по време на Олимпийските игри в Сочи, както и в десетки български театри и читалища. Следва разработка на стъклено-композитна арматура, която се прилага при свлачища, екстремни температури, висока соленост или химикали. Стъклото е изключително благодатен материал. Той може да издържа на огромни температури и стъклената арматура, сложена в строителството, тя има от 3 до 5 пъти по-дълъг живот. Тя нито се разширява, нито се свива. 8 пъти е по-лека. 3 пъти е по-добра на опън. И не случайно развитите страни я прилагат. Подходяща е за мостове, летища, паркинги и подлези. У нас се произвежда само в Белослав. Данко мечтае с помощта на науката да използва отпадъчното стъкло за нанотехнологии, но е спрян ненадейно. 2009 година, 6 януари, 3 часа сутринта, събуждат и ти казват, след 1 час няма да имаш газ. Стъкларската пеш 30 минути, когато няма газ, трябва да бъде съборена. Събаряш, поемаш риска, съхраняваш, което можеш да съхраниш, губиш 10 години от своето развитие и почваш да мислиш вече действително
какво да правиш от тук нататък. Решил да стане независим и кандидатствал за изграждане на фотоволтаична система за производство на собствено електричество. 5 години по-късно соларните панели на покрива са изплатени напълно, а новата газова криза не засяга бизнеса фатално. Стъклото е бъдещето на човечеството. Без стъкло нашите деца и внуци няма да ходят до космоса. А базата на стъклото е кварцовия пясък. Това е бялото злато на България. А за това 5 години имам и своята лична кауза. Пясъчните гебета на Белослав да не се пипат, да не стават кариери, защото това е бъдещето. Мислейки напред, Данко не забравя миналото. Затова поддържа и единствения музей на стъклото в България. Да загубим тази материална памет, това означава да загубим историята на българското стъкло. Ние сме единствените, които съхраняваме тази българска традиция и това ни дава възможност да показваме на сегашното поколение майсторството на белославските стъклари. Голямата му болка е, че към занаята вече няма интерес. Старите майстори си отиват, а наследници липсват. В Чехия, Италия и Австрия обаче традицията е жива. Защото там заводите се дадоха на хората, които са специалисти, но и на хора, които имаха сърце да го продължат. Сърцето го отвежда и до едно приключение, което няма нищо общо с стъклото. Една на пръв поглед екзотична кауза – спасяването на последната българска подводница. Слава. За нея не се намира място и е заплашена да бъде предадена за скрап. Калчев помага, като изгражда док за подводницата до завода в Белослав. Когато му казах на командир Кокуров, направил съм ти 80 метра дълго място, 8 метра е широко и 6 метра ти е дълбоко. Вика, къде ли не съм е водил тази подводница? В толкова тясно място. Никога през живота си и то вика без да работят двигателите. Но успяха момчетата. В ремонта, продължил близо година, се включва и Съюзът на подводничарите. Днес с гордост посрещат всички, които искат да научат нейната история и разказват, че е проектирана от жена, въпреки че нежният пол не се допуска на подводници. Слава е произведена през 1960 година и участва в Карибската криза край Куба с съветски екипаж. В средата на 80-те пристига в България и става четвъртата наша подводница. Дълбочина 100 метра диферент, 7 градуса, стелс на борт. Меглина курс 300 градуса. Ясен Облачки е от последните родни подводничари. За първи път се качва на Слава преди 23 години. Познава морето като дланта си и страда, че днес сме единствената черноморска държава, останала без подводница. Подводница Слава, дори сме играли учения с 6-ти американски флот, с техен кораб, специална фрегата за откриване на подводници и самолет. Не успяха да ни намерят. И зато има един девиз: всека майка подводничар не ражда. Да си подводничар е чест и гордост. Смелост, отговорност и работа в екип са сред основните качества на подводничарите. Всеки спи на койка, дълга едва 1,20 м. Така на Ясен му е останал навика да не отпуска краката си на сън и още широката моряшка походка, разпознаваема и на сушата. За него Слава се нуждае от повече интерес, за да може миналото да се запази и в бъдеще. Хората имат нужда от тази памет. Когато съберем емоцията и желанието на човек да съхранява това, което е било преди него, това е смисъл, което ме държи, за да продължавам да съхранявам и да надграждам и във фабриката, и в подводницата. Данко Калчев, човекът с памет, който не се отказва да вижда бъдеще в стъклото.
Следващият път ще видите защо един французин дойде да търси в България таланти. Имат ли българите смели мечти и как Европа търси и намира нови идеи. За още интересни истории последвайте ни в социалните мрежи и в сайта на предаването Европейци.